Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Днес ще ви разкажем как в малките лаборатории учените намират решенията на големите проблеми. Знаете ли, че всяка година в Европа официално се регистрират над 260 000 изобретения, които ни помагат да се справим с невероятни и неочаквани предизвикателства. Те правят живота ни по-лесен, въпреки че често не си даваме сметка за това. Европа винаги е била място за големи и смели идеи. Първи на Луната кацат американците, но астронавтският костюм е създаден от испанци. Ирландец изобретява подводницата. Термометърът се появява в Швеция, слънчевите очила в Италия, бронежилетките в Полша, миниатюрните камери в Латвия, а глобалната мрежа Skype в Естония. Можем да продължим така още дълго, но сега ще ви срещнем с учен открит, който много преди пандемията изобретява вечен дезинфектант. Европейският съюз му помага, за да достигне до вълшебната формула. Аз съм професор по физика, вече пенсиониран. 38 години преподавах на студентите си. Има любими внуци, любимо хоби, слънчева гледка от слънчев крит и няма никакво време. Да, малко е изненадващо, но усещам как прекарвам много повече време в работа сега, отколкото когато работех в университета. Идеята, която имам, тотално ми е превзела ума. 24 часа в денонощието е в мислите ми. И давам всичко от себе си, за да се получи най-доброто. По-голямата част от екипа ми са мои бивши студенти. Сега са учени. Преподавател е в Критския университет, но минало свършено време тук не е подходящо. Краят на кариерата му на преподавател е начало на нов бизнес. Завършилите му студенти вече са в тази лаборатория и работят по ново световно изобретение – дезинфектант за повърхности, който не се отмива с времето. Вечен щит срещу вирусите, които се появяват всеки ден. Повечето от дезинфектантите на пазара действат само ако има слънчева светлина. А ние успяхме да направим дезинфектант, който да работи на всякаква светлина. Едновременно убива бактериите и не допуска замърсители, т.е. почиства и дезинфекцира. Почти пророческа идея, която се ражда много преди COVID. 12 години преди вирусът да промени ритъма на света, от остров Крит Георгиус вече работи по своя революционен проект, с който иска да победи някои факти, като тези, че във въздуха, който дишаме, всяка година циркулират 50 вируса. Всеки ден по предметите, които докосваме, място си намират хиляди бактерии. 30 от тях имат силата да разболеят човек, но не и ако преди това бъдат унищожени. С формулата на своя дезинфектант, Георгиус и екипа му се опитват да направят точно това. Първо сложихме материала в влажна боя и с този дезинфектант боядисахме тунела. 8 години по-късно в същия тунел местата, които не са боядисани с тази боя, са набити с прах. А там, където боята е смесена с дезинфектант, е чисто. Оттам нататък започнахме да го прилагаме къде ли не, в цимент. Така, например, циментовите плочки около басейните могат да бъдат чисти, за да може хората, които ходят боси, да не се притесняват от вируси и бактерии. Водата не може да спре действието на дезинфектанта. Формулата, създадена в лабораторията на Георгиус, го прави почти вечен.
Не само вода не може да го измие, ами дори кола да мине през повърхността, материалът е сложен достатъчно дълбоко и ще си остане непокътнат. Решихме да не спираме до тук и продължихме. Направихме дезинфектанта на спрей, така че да може да го използваме върху платове. В болниците, в хотелите. Там завесите могат да са дезинфекцирани от 5 до 10 години, преди да се дезинфекцират отново. На 72 години сега Георгиос чертае хиляди планове. Хиляди места могат да бъдат по-чисти, а екипът му има едно чисто намерение. Алчен е само за едно – да помогне на света да бъде все по-безопасен и да му подари спокойствие и свобода. Направихме и маски. И даже ги тествахме в една независима лаборатория в Италия. Можеш да ги изпереш поне 5 пъти с останалото пране и дезинфектантът ще продължи да действа. Решихме да пробваме да дезинфекцираме и медицински център на военната болница в Гърция. Една година след това направихме тест и видяхме, че патогените са намалели с 99,99%. Пробвахме го и в университетската болница в Крит. Сега ще опитаме и в болницата в Естония. Граница на идеята му няма. Всъщност формулата на успеха му е безкраен хоризонт и трудно може да бъде преписана. Когато искаме да пробваме ново място, мислим нова формула. Можем да сложим дезинфектанта дори на филтъра на климатика и на филтъра на колата. Така ще имаме чист въздух, без всички замърсители, които иначе дишаме. Без миризми от цигари, например. Без вируси. В центъра на Ираклион, града, от който тръгва идеята за дезинфектанта, сега строят общинска сграда. Първата сграда в света, която ще е дезинфекцирана още при строежа. В стените й вече има дезинфектант, който ще изчезне само ако сградата бъде срутена. Можем да го приложим навсякъде, даже в градския транспорт. Пръскаме в плата на седалките и сме сигурни, че сядаме на място, където няма никакви вируси и бактерии. Каквито и вируси да има, дезинфектантът ги убива. Завинаги. Докато някой не реши да смени седалките. И сега сме се захванали с друга задача. Ще се опитаме да го приложим и върху пластмаса. До снимките на внуците вече е наредил няколко пъти получено браво. Награди за иновации, признание от Европейския съюз. За да започне проектът му, първият старт бутон е натиснал именно гръцки фонд за стартъпи. От тогава насам Европа инвестира в дезинфектанта 460 000 евро. Всичко започна с европейски проект. А сега успяхме да спечелим друг европейски проект, който ще помогне на плановете ни за напред. Иновацията среща новите страхове на обществото от вируси и пандемия. И открит, идеята на Георгиос потегля на дълъг път с много вълни. Парите от Европа й дават зелена светлина, за да отплава на по-далечни места. Мечтая да видя този дезинфектант да се използва на повече места. Болници, индустрии, училища, навсякъде, където хората искат да им е чисто, да се чувстват в безопасност. Това, че съм бизнесмен, за мен е начин да превърна всичко, което знам, всичко, което съм преподавал на студентите си през годините, в нещо, което ще е полезно за хората. И възрастта ми няма никакво значение. Щастлив съм, че продължавам да работя. И то по нещо, което има смисъл за обществото. Не за да ставам богат, а защото искам да направя живота на хората по-добър.
Днес видяхме тайните на една научна лаборатория, но следващия път ще влезем в ателиетата на майсторите, които вече век създават изящни китари и цигулки в Казанлък. Те ще ни разкажат защо след пандемията хората искат да свирят повече на музикални инструменти и какви са тънкостите на умелия лютиер. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.